първи опит за влог. Отиваме към Унгария с приятеля ми. Утре ще сме на състезание на Формула 1, а там сме до сряда. И ви взимам с мен. Вълнуваш ли се? Много. Нещо друго да споделиш? Не, спи ми се. Защо? Защото дойдохме 3 часа по-рано. Ние пристигнахме и се качихме до тук. Гледката е уникална. По принцип трябваше да отидем там, но както виждате, има ремонт. Сега слизаме надолу. Изкачването беше... Колко беше? Около 30 минути. Но пък си заслужаваше. И да, слизането ще е 5 минути. Максимум. Абе, как е на здраве на местния език? Еге, поласе. На здраве на местния език е еге, шегедре. Седнахме да вечеряме. Какво си поръчала, ако мога да знам? Пиле, С? паприка и нещо друго, нещо странно. А това нещо друго е нещо странно. Нещо... Нещо това е унгарско. нудълс, това е нудълс, ама не прилича на Нудълс. нудълс, ама пише, че е нудълс. Не е лошо. Моето е просто салата Цезар. И аперол. Дегустация на десерт. Дегустирай. Добре, ще изчакаме още малко. Ето, предполагам, че трябва да тръгне шоколад отвътре. Не е лава кейк? Няма Ти го унищожи. Загаснала. Защо го унищожи? Как е? Не е лошо. Оценка? Хайде, от сега нататък, където отиваме да даваме оценка от 1 до 10. 6,5. 6,5. Най-накрая си легнах. Днес беше изключително дълъг ден. След като се настанихме в Airbnb-то, решихме да се разходим до цитаделата, защото времето беше доста подходящо, не печеше слънце и беше около 30 градуса, което беше супер. Стигнахме до върха, беше около 30-минутно изкачване, след което установихме, че правят ремонт, но въпреки това се насладихме на красивата гледка, която вече може би сте видяли или ако не сте, ще видите. Сега аз съм си легнала, Крис се къпе и ще спим, защото утре трябва да тръгнем около 7 часа към пистата Hungaroring. Най-вероятно ще ходим с такси, защото с градския транспорт се оказа, че откъдето се намираме ние сме точно на центъра, е час и половина, което няма да е много приятно за толкова рано сутрин. Та най-вероятно ще ходим с такси. Много се вълнувам за състезанието утре, защото аз съм ходила само на състезания на Silverstone и Hungaroring ще е изцяло нова писта, на която никога не съм била. Та ще е много, много забавно, надявам се. И се надяваме на подиум за Ферари, ако не, Макларен.
Искам да вмъкна нещо в момента, като си гледам клиповете, които правих до сега. Забелязвам как постоянно правя ето това нещо, което трябва да престана да го правя, освен ако не искам на 30 години да съм вече с бръчки. Часът е 7 без 15. Ние си чакаме таксито да ходим към пистата. Ето я и пистата. Тък му влязахме. 7:30 е. До първото състезание има 1 час. Кога подкрепяш днес? Очевидно е. И Никола Цалов. Да. Аз подкрепям Карлос. Карас? Сайнц. Като отидем на Уимбълдън, ще подкрепям Карлос Алкарас. Всъщност Синар. Първото нещо е да си вземем кафе. És közelítenének valamelyest a beválasztható lévőek, tudják, Кола спечели. Здравейте! Много искам да си купя нещо на Карлос, но са доста скъпи. Изведнъж много рязко стана много топло. Със сигурност е около 30 градуса, ако не и повече. И ужас. Дойдохме до фен зоната. Атмосферата е уникална. Може да видите колко хора има. Пълно е. Сега чакаме началото на Porsche Super Cup. Интересен факт, ако се чудите защо Крис е с мърч на Уилямс, той работи в Уилямс Рейсинг и се занимава с симулаторите в тяхната фен зона в Оксфорд. Но иначе сме фенове на Ферари. This weekend, and obviously you had the off in FP2 and then a tricky quali. You can't be happy with P6 in your own words. What is them feeling then coming into race day and the opportunities that may lie ahead? Yeah, I mean, opportunities in a normal race. Honestly, I think P4 and P5 is the best we can do today because in terms of pure pace, McLaren and Red Bull. Our own race and P4 and P5 is what we should try to target as a team. And look, the direction of this Ferrari, obviously at one point this season you guys were right up there. You were 35 градуса на сянка. Сигурно. Формулата не е почнала, има 2 часа след това. Váratlan súlyos baleset például Perezé és például Cunodáé. Most Cunoda baleseténél azt a kanyart, ahol ő elrontotta, ott azt egy kicsit átalakították, az eddigi füves részt azt elvették, beton és kavics. Norris elért, tehát tulajdonképpen a pályán kívülről szerzett előny, és nyilván ezt az utóbbi esetet megalapozhatnánk azzal, hogy ő vissza
Ez tulajdonképpen egy tipikus versenyjelenet volt. Nos, 6 kör telt el eddig, illetve a 6. körben vagyunk ebben a versenyben. Azt látom, mintha érzett volna valamit a gázpedálnál. Na most, hogy ez micsoda és hogy mit tudtak ezzel kezdeni, az egy jó kérdés, de talán menet közben majd kiderül a teljesítménye alapján. Szóval, hogy 11 McLaren győzelem, és 2012-ben volt utoljára olyan, hogy az első két rajtáról indultak, akkor még Hamilton, illetve Jenson még Sainz is van közel van hozzá, az lenne aztán az óriási lélek, amíg a másik felrendésére Oscar Piastri, a 39. Forma 1-es magyar nagydíj győztese, mögötte jön Lando Norris, mind a ketten McLarenesek. Състезанието свърши, умряхме от шега. Изгорях. Много зле. Доволни ли сме от резултата? Виж как вземат табелите. Вземат табелите, въпреки че никога не ги пускат през гейта с тях, но въпреки това винаги го правят. Доволни ли сме от резултата? Не. Горе-долу. Горе-долу сме доволни. Сега са отворили пистата и сме излезли на нея. И да, 40 градуса горе-долу. Ужасно. Ужасно топло е, но цялостното изживяване беше супер. Ето го и подиума. На Уилямс боксовете са още отворени. Може да видим какво става вътре, но общо взето събираят. Се от пистата имам да споделя няколко неща. Първо, не правете като мен и си носете слънцезащита, защото положението не е красиво изобщо и утре ще е още по-зле, предполагам. Другото нещо, което исках да споделя е, че ако случайно идвате насам към Будапеща и по-специално към Хунгароринг, трябва много добре да си планирате как ще стигнете до пистата и обратно, защото положението с транспорта не е много цветущо. Днес ни взеха сутринта около 72-3 лева с такси и наобратно беше около 80, но просто другата опция беше час и половина, което с 3 вида транспорт, който не беше много. Добро утро! Вчера вечерта не съм снимала нищо, защото се засякохме с едни приятели от Бирмингам и не ми беше удобно да ги снимам. Ще обикаляме по забележителности. Сега съм седнала да изпия едно кафе и да напиша няколко неща в тефтера ми. И ще ходим да обикаляме. Hello. Забравях да снимам обяда ни. И какво? Поръча си палачинка? Не съм си поръчала палачинка, тя е за теб. Заповядай. Стана нещо много лудо. Както си хапвахме обяда в едно заведение, забелязах един човек, който много ми заприлича на механика на Макс Верстапен, при което се оказа, че е той. И аз като един фенгърл го преследвах до Зара и се снимах с него. И сега не, че го следим, обаче отиде в H&M. Ама не го следим иначе. Да. Не. Ден 3. Вчера бях изключително лош влогър. Не съм снимала почти нищо, но кадрите, които сте видяли преди това, са от местата, които посетихме вчера. Всъщност те бяха само 2, защото беше толкова горещо, че спирахме през 2 минути да почиваме и да пием вода.
Днес е малко облачно, да се надявам да мога да успея да снимам малко повече. Сега се оправяме и отиваме да закусваме. Намерих едно много готино кафе, близко до където сме се настанили. Стигнахме до тук. Като човек, който много е страх от високо, не беше приятно. Но пък си заслужава. Харесва ли ти? Топ. Как беше изкачването? Изкачването беше потно. Да. Изкачването беше от тук. И беше много гадно. Вчера бяхме тук и тук. Това е Castle Buddha, това е Fisherman's Bastion. Това тук е парламента, който ще посетим след малко. Ние решихме да седнем на обяд преждевременно, което беше пълно. И ще хапваме тези традиционни, как се казваха? Лангеш. Лангош или лангос. Моето е с грик стайл фигури, а на Крис е италиан стайл. Реално Разликата, че ти имаш краставица, аз нямам. Не, твоето е моцарела, моето е фета. Найс. Как е? Ще хапваш ли? Ще хапвам. Готова ли си? Бон апети. Реално, пак сме ние. Това е една огромна мекица с добавки. Пълнечна пица. С пълнечна пица, да. Мекица, ама пица. Доста е вкусно. Вътре е много хубаво и традиционно. Но просто е много топло, за да сме вътре. Слязохме до Дунава. И сега отиваме към парламента. Вече сме на парламента. През целия ни трип Крис ходи на ето тези места, които разхлаждат. Ето го и него. Буквално където има такова нещо и той минава оттам. Сградата на парламента е страхотна. В готически стил. Ето го. Сега като пиленцата от Монако си избираме Филип Плейн. Искам тези. Обувчици. Искаш тези. Да. А пак аз... Секунда. Искам... не са толкова шокаритетни, но... За мен пак са доста шокаритетни. Да. О, да. Бях решила, за разлика от всички други влогари, да показваме някакви лоши неща. Но то просто няма. Ти намери ли нещо лошо? Видя ли нещо? Супер. Да. Само дет няма клонинги. Да, между другото, тук всички момичета са много естествени и хубави. Не като на Витушка. Сетих се за нещо. За транспорта от и до Хунгароринг.
че е доста неорганизиран. Ама това беше май единственото. Дойдохме да вечеряме на едно място, което доста наподобява на квартал Фуд Парк в София. Взехме си една вариация от 3 сандвича и ще си вземем мексикански дипове. Взели сме си по едно мохито, вариацията и тези дипчета. Хубаво ли е? Днес си тръгваме. Седнали сме да закусваме крисела в среща. Говори тихо. И да. Ето го местенцето. Имат много хубави неща за хапване. Дойдоха ни напитките. Крис има смути. Аз имам матча лате. Забелязах, че на доста места в града сервират по този начин, което много ми допада. Доста по-стабилно е. Това ще хапвам аз. Яйца Бенедикт. Изглеждат страхотно. Ние дойдохме на летището, хапнахме, минахме проверки, гледахме на Йоана видеото от Швеция, на Леля и предполагам, че ще завърша влога от вкъщи. Нали ви казах как ще завърша влога от вкъщи? Уви не. Всъщност ще го завърша от гарата в Лондон Станстед на летището. Какво се случи? Влака ни, самолета ни закъсня с час и нещо. И всъщност, когато кацнахме, ни оставаха 25 минути до влака. И ние за 10 минути слязохме от самолета. Минахме проверката и вече чакаме всеки момент да отвори вратите и да тръгне. И така. Знам, че ми е първи влог. Извинявам се, ако аглите на снимане не са били хубави, звука не е бил хубав. Ще пробвам да обработя добре видеото, но въпреки това, ако нещо не ви харесва, винаги може да оставите долу в коментар градивна критика за следващия път да се поправя. Благодаря ви, че сте ме изтърпяли до сега и продължаваме към следващото видео.